Ние, Вихър и Балкан Геройски, лидерите на партия на зависимите ПЗВ, президентите в сянка на НРВ, искаме да обявим началото на нашата двулична кампания за избори 2021. Двулична, защото сме с две лица. Гласувайки за влизане в парламента на партия ПЗВ, вие гласувате за нас и за нашите близки. Гласовете ви на парламентарните избори ще бъдат зачетени и на президентските такива. Гласувайте с бюлетина 0! 0!